къде ти е удобно. Ето къде. Добре. Ето така. Чакай да видим дали лови. А, идеално лови. Ето така. Да. Така. Навеждане. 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 Неподготвен излязох. Навеждане. Не успявам. Хай стигна. Е, ще мога да спреш. Е, пусти, мали ме нещо? Чакай, че той се е приспал. Не е ли снимал? Не. А, тук мое няма място. Я ще взема изтрия някакви работи. Моля да не изтриш някои ценни работи, Марио.